съм направила и сладки. С баба ще ви покажем как да направите тези уникални великденски козунаци. С баба напазарихме продукти от Kaufland, защото хубавия козунак започва и с хубави продукти. Първо пресяваме брашно за козинака. Към маята добавяме захар и топло мляко. И добавяме 3-4 лъжици брашно сега при маята. Бъркваме и оставяме да шупне. Много е важно преди това да опитаме малко от плънката. Използваме 4 яйца и отделяме белтъка на едното, или както в моя случай, почти. Разбиваме яйцата с захарта. Измисли си, сплъкне чиниката. Ай, чашката. Добре, шефе. Да. Шеф, господа, че не съзнаема. Слагаме 10 грама ванилия. Към тях добавяме разтопено масло, но не горещо, и след това вече шупналата мая. Пак пресяваме брашното по-малко. Разбъркваме и започваме постепенно да добавяме пресятото брашно. Тестото започва да се оформя, но както виждате, тук си трябва сериозно месене. Докато месим, добавяме и олио и продължаваме да месим, докато стане меко и еластично. Тестото, за да е готово, трябва да го натиснем по този начин и то трябва да се събере пак. Оставяме тестото да втаса. Това е на конци. Виж как се отлепя хубаво. Готовото тесто разделяме на 6 части, разтегляме внимателно с пръсти и добавяме плънката. Ние направихме вариант с тафиди, лукум и шоколад. Затваряме както баба ви показа, усукваме и оформяме на плитка. Подреждаме в тавичка и оставяме да втаса още 40 минути. След това намазваме с белтък и добавяме захар. Пилирани бадеми ще сложим от Kaufland. Слагаме козунаците във формата. Резултатът е най-вкусните козунаци на конци. Мале, гледай. Много е хубав, баба. Много хубав. Мале. Чудесен.